Няколко жабока са нужни, за да завият гъбена лампа. Колко? Николко! Те предпочитат плътен мрак и мирис на кръв. О, вярно е. Добра шега, жабчо. Сериозно? Много е вкусно. Заслугата на Хоп-Хоп знае какво да прави в кухнята. Получава се сприк. Ние се сближаваме. Хей, Саш, харесвам бронята ти, много ти подхожда. Да, знам. Много по-хубава от онази тъпа пиеса в училище. Помните ли как ви убедих да пропуснем репетиция и да висим на покрива? И направихме най-шумните танци. Класика! Защо спряхме да правим така? Като ни хванаха, Ан пое вината и каза, че е нейна идея. Нашите ме наказаха за месец. О, да, бях забравила. Това е минало. Вече сме различни хора. А дали? Кажете, кой иска една штура игра на Дроузи Дудъл? Обичам Дроузи Дудъл. Бикожабен балет! Училищен маратон. Добре. Знаеш ли на какво ми прилича? На училищния празник, когато бандата падна под сцената. Една царица мравка и мравуня като... Майчице, така е! Царица мравка? Трябваше да дойдеш. Щяхте ли да ми кажете и... Сержант Билджуотър и бунтът на конските мухи от 48-ма. Да! Ха-ха! Уха! Доста си умен за жаба. О, благодаря. Мой ред е. Добре. Жалобна кална змия! Изобщо не прилича на жалобна кална змия. Не позна! Чакай, някой да не каза жалобна кална змия? Това е вярно? Да! Пукни се, тъпчо! О, Саш, по-полека. Но той... Все едно, мой ред е. Защото познах. Взриват жабешката кула, когато я гръмнахме и победихме армията. Хайде, вие бяхте там. Не съм сигурна, че това... Мисля, че Поли е права. Това е когато Анни избра предприятелството си с Саша. А тук пуска ръката на Ан и полита към неизбежна смърт. Това е дърво, глупаци! Дърво! Не се говори, когато рисуваш. 10 минути въгъла на срама. Глупаци! Дърво! Не се говори, когато рисуваш. 10 минути въгъла на срама. И така неизбежна смърт. Това е дърво, глупаци! Дърво! Не се говори, когато рисуваш. 10 минути въгъла на срама. Не се говори, когато рисуваш. 10 минути въгъла на срама. Момче, момиче и така нататък. Сърдитковци. Вече дойде ли? Това кое? Вече дойде ли? Това, което исках да кажа е... Къде е Леля Стела? Ей, татко ни каза милион пъти, Леля Стела ще пристигне след обед. Да, вярно. И какво ще направим? Взехме ли кокосова торта? Всеки път я поръчваме за Леля Стела и татко обожава тя. О, не се тревожи, сиренце. Сега ще отида до пекарната, така че просто си поемете дъх и се пригответе за най-страхотното посещение на Леля Стела. Кокосова торта! Момче, господин Бобли Лобли ще автографира пружинени глави. Трябва да отидем веднага. Наистина? Да! Но трябва да взема тортата.
Сиренето има милиони любители по целия свят. Най-накрая документален филм за самата мен. Хей, сиренце, би ли взела тортата вместо мен? Аз трябва... Да, момче, както искаш. Благодаря. Какво ме помоли? Да, сиренце, добре, както искаш. Странен отговор, но добре.